Hello guys, God bless you. Where are we going, guys? Заради едни дрехи са продани. В името на Отца, Сина и Святия Дух се крещаваме във вода. Отиваха децата, молеха се, пееха. Иисус Христос направи светлина, за да може ние да гледаме къде вървим. Даниел Хъл, преди да бъде задържан за това деяние, бил познат на органите на реда, точно като лице, извършващо такива педофилски действия. Той заблудяваше цялата махала. Цялата махала ги заблудяваше за едни дрехи, за едни дърва, за една печка. I've never seen a civil society so blind and so deaf. You're a pedophile on the run, aren't you? No. Yes, you are on the run. No. And you're a pedophile. I am. And you've been here with lots of unaccompanied children. Осъден за педофилия и издирван във Великобритания мъж бяга от родината си и пристига в България, за да продължи да прави същото. Той е известен на българските власти, но това не е пречка. Тази история е за липсата на правосъдие в България. Разказ за това, как неадекватните действия на полицията, прокуратурата и съда водят до безнаказани посегателства над деца. И това продължава с години. Това е квартал Надежда в Сливен, обграден е с бетонна стена. Един от най-бедните квартали в България. Изолиран и със силно развита мрежа от евангелски църкви. Хората са силно религиозни, а пасторите – най-авторитетните личности. Даниел! Даниел е Даниел Хъл, 47-годишен мъж с присъда за педофилия в Англия. През 2016 Хъл идва в България. Тогава е екстрадиран, но се връща отново на следващата година след кратък престой в затвора. Хъл основава религиозен център в Сливен, става пастор и говори за Господ. Още тогава от обединените евангелски църкви се разграничават от него и казват, че той не е част от тях. Квартал Надежда е малко по-тотално изключен, тотално извън радара на всички институции. И така идва един британски гражданин, който също така е осъден в чужбина, в собствената държава, който тук си позволява да прави това, което другаде може би не може да го прави толкова открито, толкова безнаказано и толкова дълго време. С толкова много деца. Първите жалби срещу Хъл в България са от 8 деца, подадени през 2019, но разследването срещу него тогава се проваля. През 2022 други 14 деца подават жалби срещу Даниел Хъл за блудство, за да се сблъскат с особеностите на българското правосъдие. Случай от квартал Надежда възпроизвежда всички недъзи на достъпа до правосъдие за деца, жертви на насилие и престъпни посегателства. Пороците са много, както на досъдебно производство, така и в последствие след разпоредителното заседание на съдебна фаза. Какво се случва? Децата са разпитвани през нощта до малките часове на сутринта. По време на разпитите им не е имало съдия и показанията им не могат да бъдат приобщени към делото. Адвокатът на Хъл иска и получава отводи от всички наказателни съдии в Сливен. Така делото е блокирано в продължение на 2 години. А междувременно Даниел Хъл праща писма на жертвите. Какъв е проблемът? Те са няколко. Първо, среднощните разпити са недопустими. Второ, разпитите на деца трябва да се правят в така наречените сини стаи, специални помещения, в които те са предразположени да разкажат за извършени спрямо тях престъпления, без да преживяват емоционалната травма повторно. Трети проблем са отводите на съдиите. Някои от тях са спорни мотиви, което според адвокатите е практически отказ от правосъдие. И не на последно място. Съсипването на първоначалните показания, които са дадени в отсъствието на съдия, заради което децата ще трябва отново да разказват преживяното. Ако имаш вяра, мой да казвам на тази планина, мести се, а тя ще са мести, брата и сестри. Ами аз ходях в църквата от 9 годиши, но аз пиях цигари. Пушиш цигари? Да. Те кой те заведе в църквата? Еми, моите приятели. Един мой приятел отиваше на църква и аз му казвам,
Ами какво правиш на църквата? И той ми казва, ами добро разказва за Господа, там е удобно за мене, хубаво ми е за мене. И той ми казва, ако искаш и лети. Това дете ще остане скрито за вас. То е едно от 14-те, които преди 2 години подават жалба за блудство срещу Даниел Хъл. И аз станах там някъде 2-3 месеца. Той за първия ден ми взима дрехи и аз заради едни дрехи, аз не отивах на училище, не се занимавах с майка ми, баща ми, не слушах майка ми, баща ми, не слушах баба ми, дядо ми, никой не слушах. Заради едни дрехи, едни маратонки се предавах. Няма да видите лицето и на тази майка. Нейното момче също е жертва. Дойде човека. Този Даниел. Да, като пастор, всички, почти целият квартал беше там. И отвори детска служба. И всичките деца отиваха. И мои учители. Тази жена няма постоянна работа. Нямат и повечето от жителите на квартал Надежда. Тук новите дънки са екстра, а новите маратонки – лукс. Всички деца защо са отишли при нея? Ми, отначало да ти кажа, не можах точно да разбира, но гледах, че всички отива и помагаше те на хората. Как им помагаше? Ами, на кои къщи ти му правя, от дърва, такива работи. Още с пристигането си в Надежда, Даниел Хъл става активен в социалните мрежи. Призовава за помощи и дарения в това, което описва като едно от най-проблемните цигански гета в Европа. 35 000 души, живеещи в крайна бедност, неграмотност и безработица. Много от тях без туалетни или вода. Място, където Бог е на ход. Той ми казваше, не дей да живееш там. Грозно, мръсно, тук е по-хубаво. Па нали знаеш какво той иска? Нали разбра? Разбрах. И аз му казвам, окей, заради за това нещо и аз не слушах майка ми, баща ми, никой не слушах. Даниел Хъл присъства в живота на квартал Надежда в продължение на години. Първият път той идва в България през 2016, но е екстрадиран и влиза в затвор в Англия за сексуални престъпления. След освобождаването му той има забрана да приближава непридружени деца и да напуска страната. Въпреки това успява да пристигне в България за втори път. През 2019 екип на BBC разкрива, че Хъл се укрива в България. Второто искане за неговата екстрадиция не е уважено от българския съд. Причината е, че нарушаването на тези забрани не се признава като достатъчен повод за екстрадиция от българското законодателство. Местните власти могат само да го наблюдават. Заради предходната си съдимост и криминални прояви, Даниел Хъл е попаднал в подозрението на органите на реда. Съответно, бил е следен. Имал информация, че продължава да върши тези действия с децата, които ходят при него. Уж за да им проповядва. След репортажа на BBC вече е публично ясно, че в квартал Надежда в Сливен се е установил издирван от Великобритания педофил, който в България се е обградил с деца. Какво следва? Малко шум покрай разследването на BBC и опити на отделни граждански активисти да задействат институциите. I tried to alert, but there were reactions like, oh yes, but they are Roma. And you know, in Roma communities, violence is... Who said this? Different institutions and NGOs that are supposed to be on the front line. Първите оплаквания от деца в България срещу Хъл са от 2019, но по неясни причини пострадалите променят показанията си. Междувременно Хъл е осъден за неплащане на данъци и недеклариране на дарения от близо 1 милион лева, но това не го спира. Покрай песните за Господ и новите обувки обаче децата усещат, че нещо не е наред. Аз го разбрах. Когато заспан го, той ми казва, аз искам един ден да спиш там. И той и аз, когато заспах там, и аз го видях какво правим, какво стори. Ти как разбра, че твоето момче има проблем?
деня, в който дойдоха да ме търсят. На 10 август 22-а Хъл е арестуван при акция на полицията и прокуратурата. Става ясно, че срещу него е започнало разследване за сексуални престъпления. Всичко е станало много набързо по доста мъчителен за децата начин, тъй като разпитите са били през нощта. Мисля, че в малките часове до към 6 часа сутринта разпитани са само 5-6 деца. Колкото, аз ви казах, за целите на задържането под стража. Аз бях там и ме разпитват. През нощта ли стана това? Да, през нощта, някъде 7, 2-3 часа през нощта. Майка ми беше долу в стъпалата и много студ беше вън. Цяла нощ разпит беше. Пускаха на сутринта, 7 часа се прибрах ми. Къде са го разпитвали? В полицията горе. Какво значи горе? В някакъв кабинет? Да, втори етаж. В кабинет. Там е бил разпит? Разпита, да. А водили ли са го да го разпитват в синя стая? Да. Кога? Същия ден, вечерта. По кое време? Ми около 11-12 часа вечерта. Бяха 6 деца и ни бяхме 6 майки. Взимаха децата в синята стая, ние бяхме майките цяла нощ вънка на студа. Според мен това е проява на немърливост от тяхна страна, тъй като са искали набързо кюпово да ги разпитат всичките за 2-3 часа и да си решат въпрос с разпитите, а не да изчакат на другия ден да ги разпитат в някаква по-щадяща среда, в някакво по-нормално време. От полицията в Сливен казаха, че всички полицейски действия по разследването са извършвани по указания на прокуратурата и те трябва да обяснат действията по провеждане на разследването. От прокуратурата казаха, че с оглед защита интересите на пострадалите няма да коментират случая. Обосновава се този разпит в късните часове на нощта с неотложност, с това, че разследващите органи са искали непосредствено след установяване на деянието, те веднага да разпитат децата. Въпреки всичко обаче ние се застъпваме, че не е било необходимо децата да бъдат разпитвани през нощта. Трябвало е да бъде включен и съдия, да не бъдат разпитани предознател. Тоест, имало е начини как да се осигури щадящо изслушване, така че същевременно да се съберат годни доказателства. И другото изключително нарушение е, че изключителен пропуск би го нарекал, че децата не са разпитани пред съдия. И ние в момента не можем да пристъпим към прочитане на показанията им в съдебна фаза без съгласието на защитата и на подсъдимия. И сега децата са принудени отново в съдебна фаза да споделят какво е вършил Даниел Хъл с тях, което ще бъде особено травмиращо за тях. Това означава, че децата, които веднъж са преживели насилие, трябва да говорят за това отново и то в процес, който допълнително се бави от адвоката на Даниел Хъл, който иска и получава отводи от всички наказателни съдии в Сливен. В отговор до Свободна Европа от съда в Сливен признаха, че това е тактика на адвоката, който целенасочено бави процеса, но отричат съдът да има вина. Всъщност, дали един съдия ще си направи отвод по дадено дело, зависи изцяло от неговата преценка. Дали по някаква причина е нарушена безпристрастността му по случая. Част от мотивите на съдиите са доста спорни според защитата на пострадалите. Последният отвод е направен само с аргумента да се избегнат съмнения. Тоест, съдията си прави отвод за всеки случай, а не защото има конкретна причина. То даже не са процедурни хватки тези неща. Това си зависи изцяло от волята на съдебния състав. Това производство действително нанася щети и върху жертвите, и върху техните близки. То ги демотивира. То фактически подобно забавяне е фактически равнозначно на отказ от достъп до правосъдие. Свободна Европа изпрати въпроси до адвоката на Даниел Хъл, но не получи отговори. От Агенцията за закрила на детето казаха, че два пъти са се самосезирали по случая от публикации в медиите и са изпратили писма до прокуратурата и дирекция социално подпомагане Сливен. По повод на среднощните разпити на момчетата от агенцията са изпратили препоръка децата да бъдат изслушвани по щадящ начин в синя стая.
От отдел за крила на детето в Сливен казаха, че са направили необходимото и няма да коментират. Насилието идва най-малкото от създадения срам, който вече всички знаят в целия квартал, кой е бил насилен, кой е ходил, кой е участвал. Отделно така е насилие от институционална гледна точка, защото жертвите често пъти не са подкрепени от институциите, те не разбират, и това е съвсем нормално, не разбират съдебния процес, няма така механизъм, за да стане той по-достъпен за тях. Резултатът от действията на институциите е, че в продължение на години осъден за сексуални престъпления мъж, който се издирва в родината си за това, е оставен да прави същото с деца в България. Повече от 2 години животът на поне 14 деца и техните семейства продължава да е обвързан с техния насилник. Това се случва заради неадекватни действия на прокуратурата, полицията, съда и институциите, ангажирани с закрила на децата. Всичко, което каза детето в полицията, аз не исках да повярвам. Беше и сина. Просто едно 12 годишно дете да го кара да прави такива неща. Нямаше просто шанс как да го вярвам. То още дете. I've been working with vulnerable populations in different countries in Europe. I have an experience of over 15 years of this particular work, and I've seen abusers, I've seen human trafficking, I've seen a lot, but I've never seen a civil society so blind and so deaf.